ден, приятели! Не знам дали се чува нещо от вятъра, понеже днес го дават тук в Шумен жълт код за силен вятър. Намираме се малко над село Хан Крум, близо до Шумен. Отиваме да посетим малко известните скални манастири над село Хан Крум. За манастирите знаем, че са издълбани в скалата от монаси и сихасти. Течение възникнало между 12 и 14 век в Византия и било особено разпространено тук, в северна България, сегашната. И сихастите проповядвали аскетичен начин на живот и затова така са се издълбали тези манастири в скалите далеч от хората, нищо да не нарушава покоя им и молитвите. Тук вятъра малко поутихна и искаме само да ви кажем, че от село Хан Крум, като идвате от Шумен, малко към края на селото има една стрелка надясно, пише скални манастири. Отбивате се надясно и ако сте с високо проходим автомобил, пътя е черен, няма да има никакъв проблем да отидете малко по-напред с автомобила, иначе някъде около 3 км мисля, че беше от самото село до скалните манастири. А ние реално се намираме в Шуменското плато. Да. Продължаваме по пътеката с една малка оговорка. Да ни простите за начина, по който както изглеждаме, защото и двамата със сил сме болни. Аз 7 дена не съм ставала от леглото. То е една идея по-добре. На лекарства сме, но тръгнахме, защото в края на крещата човек има нужда и от въздух. Затова решихме днес да дойдем, да търсим и дано да ги намерим. Това е за сега. Ето, приятели, черният път ви води до тук и евентуално, ако сте с малко по-височка кола, никакъв проблем няма да я оставите ето тук, до тази чешмичка. И ето ги, мисля, че това са горе скалните манастири. Това е хубава, удобна поляна, има място къде да се паркира. Даже има и заведение, което предполагаме, че лятото работи. Да, предполагам, че лято работи заведението. Извиняваме се, че го подведахме. Това не е заведение, това е заслон. Заслон за питайката. С изключително яко име и да дойде да покаже каква картина има. Не знам дали ще може. Хайде да се качваме нагоре сега. Така, приятели, след заслон за питайката ето къде се отделя, стигате до това кръстовище горско кръстовище Петолъчката.
Да, скален манастир. Църква Килията. Да, нататък води. Така, ние сега ще отидем до... Какво беше? Скален манастир Света Троица. Пътя прави почти 180 градуса завой. След петолъчката, ето вече има и туристическа маркировка, бяло, зелено, бяло. За това не бяхме чували. Скален феномен челни килийки. Вижте, наистина като пчелна пита. Как природата го е издълбала. Опля! О! Оле, много е красиво. Пчелните килийки. Ето, стигнахме. Скален манастир Света Троица, монашеска килия. Тук само скални манастири да иска човек. Монашеска килия плюс място за отдих 200 метра. Не знам дали виждате, над тия табели е долу там заслон за питайката. Сега ще се опитаме да се качим горе по ето това въже. Горе до самия скален манастир. Скална църква Калугерска пещера. Не. За монасите това явно не е представлявало проблем, обаче за нас е проблем. Ето това е църквата. Това е най-голямото обявление, който се нарича Църквището.
Уникално място. Тук монасите са се молили. А в другите две помещения са живеели. Ето има тук. Има жлебове, издълбани в варовика. Вижте. Оле. Които са били за дървени прегради. Вижте таваните как са опушени от огъня, който са палили, или пък свещите, не знам. Най-вероятно от огъня. Монашеска килия и място за отдих. Място за отдих. Да. Сега ще го видим и после слизаме надолу. Ето, приятели, само за мен работа. Пенсионерска пейка, ох, краката ми. Хайде да отидем да я видим. Ох, краката ми. Тук има някаква провералка. Миленче, дали сме праведни? Ако минем през нея. Леко. Опа! Опа! Кой не е много праведен? Ха? Най-праведното.
Ами, приятели, стигнахме тук до ето това място и оттам нататък пътеката вече свършва, а няма табелка дали това е тази монашеска килия. Връщаме се обратно. Това беше от нас за сега, приятели. Слязахме от скалните манастири. Надяваме се, че ви е харесало. Защото на нас много ни хареса. Не сме предполагали, че нещо такова съществува. А сега, като за накрая, да ви кажа, че се отправяме към нашата си количка, която днеска разбрахме, че е с айтоска регистрация. Да. Това не ни се беше случвало. Срещнахме една тумба хора, бая така внушителна, може би 12-14 човека. Хубавото, което ни направи впечатление, е, че повечето бяха тинейджери, а по-малко бяха родителите, но така или иначе тези хора са се решили да отидат и да видят скалните манастири, което е похвално. На въпроса на Ил къде са спряли колите, те ни отговориха, че са подминали една кола с айтошка регистрация. Айтоска регистрация. И малко по-нагоре са спряли от нас. Ами, това е колата с айтоската регистрация. Ето, сега ще ви покажем айтоската регистрация. Слава Богу, че Айтос е близо до Бургас, защото можеха да кажат, че е асеноградска регистрация. Да. Но това е нашето Мери. Меписето. Мери. Така, до скоро!